Хора, днес ще ви покажа как да си направите Майнкрафт пчела. Хайде да започваме. Готови сме с чертите на пчелата. Сега продължаваме към жълтата част. Хора, вече наполовина пчелата ни е готова, така че остава да го довършим до края и вече ще започнем с лицето. И ще почнем да сглобяваме самата пчела. И преди това трябва да нарисуваме и крилцата, след като после да ги изрежем. Така че, хайде да продължаваме с пчелата. Хора, вече сме готови с самото тяло на пчелата. Сега ще нарисуваме очите и пак ще отцветим с жълто. Ето тази част и долната. И като ги отцветим, после ще почнем да сглобяваме пчелата. Но преди това ще се включа и с частта с крилцата. Така че, хайде да започваме. Хора, вече сме готови с самата пчела. Сега трябва само да залепим тук от край и ще почнем отпред да лепим с очите и после ще нарисуваме крилцата, както вече ви казах, и нататък ще продължа да снимам. Ето ни е пчеличката. Готова си. Тук не исках да отсявам долу, защото просто нямаше смисъл. И сега давайте да започваме с крилцата. Така че, да, хайде. И ето е пчеличката. Сега остава само да изложа малко прежда отгоре, за да може да се закача някъде. И да. Сега ще ви покажа крайния резултат. Ето как се получи нашата пчеличка. Ето, тя вече се виси. И ако искате още такива видеа, последете ни задължително с камбанката и се абонирайте за канала. Чао!